Много благодаря на всички, които се отзовахте на нашата покана и тази година. Благодаря ви, че сме се събрали тук всички най-прекрасни хора, които искаме да променяме картинки. Четвърта поредна година от стартирането на нашата кампания "Промени картинката", нашата, но и вашата. Именно благодарение на вас тази кампания се разраства, достига до повече хора. Най-любимият ни проект, бих казала, или поне най-близък до моето сърце, това е партньорството с надпис Кръстю Сарафов с факултета по визуални изкуства. Днес сме се събрали всъщност на една премиера на новия сезон на видеята, създадени от студентите във втори курс, посветени на "Промени картинката". Промяната зависи от нас и в крайна сметка това, което правим е система през годините с "Промени картинката", променяме определени пространства, които в последствие претърпяват тотална градска трансформация. Нещо кратко, силно и завладяващо, което да работи по същия начин, по който тези кратки филмчета, за да можем да променяме картинката. Тази идея за "Промени картинката" на Филип Морис е, че тяхното послание е абсолютно актуално за целия свят. Защото всички имаме грижата да се стремим нашата природа да оцелее, така че и ние самите да оцелеем. Аплодисменти за нашите гости. Много ми хареса, че промени картинката. Самата картинка, това, което видяхме днес, се промени от млади колеги, студенти от надвис. Сценаристи, режисьори, актьори, преподавателите им също са намесени. Така че, чрез техните идеи, чрез техните малки шорт филмчета, ние можем да видим как се променя картинката. А картинката трябва да се променя към по-добро. Всяка година, вече четвърта година, откакто от самото начало съм посланник на "Промени картинката", ние виждаме ето такива млади хора. Вдъхновени, отговорни, емоционални, социално ангажирани. Ние наистина променяме картинката и това е благодарение на всеотдайния екип на Филип Морис България, на нашите партньори и най-вече да имаме възможността да контактуваме и да помагаме и да подкрепяме тези млади хора в тяхното развитие. Благодаря ви!